Съвсем наскоро открих тези два продукта и държа да ви ги покажа веднага след като ги изпробвах. Първият продукт, който ви показвам, е регенериращ крем за шия и деколте от серията Биокомплекс на BioBliss. Този крем мощно регенерира и подхранва деликатната кожа на шията и деколтето. Подобрява производството на колаген, намалява видимостта на бръчките и освен това искам да ви кажа, че след него кожата ми винаги изглежда много по-стегната и много по-хидратирана. А освен това е натурален и съдържа много полезни съставки за кожата. Следващия продукт е много интересен, а именно антипунктурен масажен пръстен. Освен, че е изключително красив, стимулира точките на натиск по пръстите, като осигурява мигновена релаксация и облегчение от стреса и напрежението. Лесен е за използване и може да бъде използван навсякъде. Можете да откриете тези два уникални продукта в сайта на BioBliss и да си подарите релакс.